нашия живот. То ни трябва сила и мир, за да можем да преуспяваме в тази земя. Ако търсиме човешката сила и ако търсиме светската любов, нищо няма да постигнем. Ако търсиме Божията сила и ако търсиме Божията любов, ще преуспяваме в нашия християнски живот. Бог ми казва едно нещо много важно, което би трябвало всеки един от нас да го прилага в живота си. Тоест, как? Ние знаем, че Христос избира своите си ученици. И Той каза на своите си ученици една дума. И тя е, когато Христос минаваше по край езерото, Той видя там своите си ученици и каза едно нещо, което е много важно, трябва да го знаем всеки един от нас. Следвай ме. И тази дума, която е казал Христос, в нея има сила, има и действие. След като Христос е казал, следвай ме, учениците оставиха мрежите, оставиха лодките, оставиха всичко, което се изкарваха прехраната и следваха Христос. Но в Христовите думи има сила. И Христос иска тази вечер да ни даде тази сила, за да можем да преуспяваме в нашия християнски живот. Той иска да ни даде своята си сила, за да можем да преуспяваме на този живот. Защото ние сме манени и ние се маниме поради три неща. В нашия християнски живот Сатана се опитва всякога и винаги да ни излъже. Но ако в нас няма тази сила, ние ще бъдем подмамени. Ние ще бъдем надхитрени от Сатана, за да може той да ни повлече в грях. Но ако в нас е Божията сила и ако в нас е Божията любов, ние ще познаваме симптомите на дявола. Ние ще познаваме атаките на дявола. Защото той винаги и всякога се опитва да отстрани християнина, да отстрани вярващия човек от Божието присъствие. Братята, сестрите, ще задам един пример от света. Братята много добре знаят, когато отиваме на лов за риба, ние търсиме най-примамливите неща, които да се хване тази риба, за да можем да уловим рибата. Слагаме най-хубавата стръв, така която се нарича, най-хубавата храна, с която да подманим рибата, за да можем да я уловим. По същия начин и прави Сатана с нас. Подманваме с най-хубавите неща, които са ни нужни в нашия християнски живот и ние се подманваме в тези неща и тръгваме да следваме неправилния път. По същия начин, ловджиите, които тръгват за лов, те първо се прецелват и тогава натискат спусъка, за да убиват животното. Абсолютно по същия начин го прави и дяволът, Сатана, с вярващите хора. Той на първо място ги подлъгва, за да може те да дойдат колкото си може по-близо до присъствието на Сатана. Той се опитва всякога и винаги да отстрани вярващия човек от Божието присъствие. Той иска винаги и всякога да застане между вярващия човек и между Бога, за да може да отстрани вярващия човек от неговото вечно спасение, което Бог обещава вечен живот на всеки един. Пайкът, който си прави паужината в някое чушенце и очаква да дойде плячката и да се захване в тази паужина. Абсолютно по същия начин го прави дявола с нас. Той ни пречаква, ни подлъгва и ние отстъпваме от Божието присъствие, понеже в нас няма сила.
През 1999 година аз катастрофирах, направих една голяма катастрофа, тръгнах за град Разлог, отидох да се запиша да уча за пастор при Асен Христов, който е директор на Христовото училище. Останаха ми само 10 км да достигнем до град Разлог и Сатана изпрати своите ангелчета. Минава една кола западна, аз бях с Жигула, влиза в моето платно, удари ми чело, свърши с учението. Сатана се опитва да не те допусне до Божието присъствие. Сатана е способен да те отдели от Христовото присъствие. Но тази вечер Бог иска да ни даде сила, за да можем да устоим. Сатана иска да ни даде вяра, за да можем да устоим. Сатана иска да те отдели от Божието присъствие. Но Бог чака твоето сърце тази вечер. И Бог иска да те даде тази сила, с която сила може да устоиш на тази земя. Нека Бог да ни благослови тази вечер. И като ви казах, катастрофирах, моята ръка, дясната, беше счупена на две. Служиха ме в гипса 40 дена, не можа да калцира коста. Свалях този гипс, слагат ме отново 40 дена гипс. Пак ме калцира. Свалях този гипс, отново ме слагат на гипс. 4 пъти по 40 дена ме слагат на гипс и ръката ми не оздравява. Отидох при доктора и той казва: момче, само с оперативно лечение можем да те излекуваме. Тогава ние отидохме, останах на болницата, направиха ми железа, тук ми служиха в ръката и дори са още вътре, но Сатана се опитваше по този начин да ме отдели от Божието присъствие. Преди няколко месеца, на 16 януари, направих 16 години, откакто съм повярвал в Бога. И Сатана не спира да ме изкушава. Сатана не спира и иска всякога и винаги да ме отдалечи от Божието присъствие. Но Бог даде в мен тази сила, която е сила съвършена, която се нарича Христос. Вижте, преди да започне Божието Слово, искам да ви дам тази увереност. Тези, които са от Берковица, всичките знаят моето свидетелство. Имам един плътски брат, който е помежду нас. Имам плътска сестра, също, която е помежду нас. И те знаят, и всичките, които са от Берковица, знаят. През 89-та година ми се ражда един син. Първият ми син 87-та година, който се ражда с австралийски хепатит. Този хепатит е по-опасен от СПИН. Аз съм свободен да го кажа, защото знам какво Бог е направил в моя живот. Първият ми син, който Бог ми го даде, се роди с този австралийски хепатит, който е тази една много тежка и коварна болест. Ние чухме по телевизорите преди няколко години, даже събираха пари за такива хора, които са болни от австралийски хепатит и ги пращат в чужди държави, за да може да се излекуват. Вижте, тези хора, които се боледуват от австралийски хепатит, живеят до 3 месеца и умират. Моят първият син, който Бог ми го даде, живея 3 месеца и се замина в този свят. Вторият ми син, който се роди, се ражда със същата диагноза. Със същата диагноза, която се нарича австралийски хепатит. Ние знаем последствията какви ще бъдат. Знаем, че и то ще живее 3 месеца и се заминава в този свят.
Моята жена, тази болест се получава само при бременност. Този австралийски хепатит. Научно се казва австралийски индиген. Докторите така го наричат. Вижте, Бог даде живот в моя син. Минаха тези 3 месеца, минаха 1 година, минаха 2 години, минахме много големи изпитания в нашия живот. И когато вече моя син порасна и почна вече да си играе, да го пращаме на училище, да си идва, то получава, става пълен астматик. Още една болест върху него, която го пръскаме с хепатит Б 3 пъти на ден, 4 пъти на ден. Много често през нощта му ставаше лошо, не можеше да диша, моята жена непрестанно пищеше, викаше и цялата махла, когато се чува, че някъде се плаче или някъде се пищи, знае, че е в моя дом. Мина след 3 години, 4 години, 5 години. Вижте, аз имам увереност в Господа, че Бог е изцели моя син. Днес моя син е на 21 година, има 2 прекрасни деца. И аз, знаете ли, имах едно съмнение само, когато се е родил първият му син, да не би да останало нещо наследствено. Бог е изцелил абсолютно съвършено моя син. И днес моя син е на 21-22 години и онзи ден се заминал в България със своята съпруга пред децата си. Вижте, искам да ви дам тази увереност, че Бог се опитва по някакъв начин да ти даде силата, но ние никога не трябва да отблъскваме Неговата сила и Неговият мир в нашия живот. Нека Бог да благослови. Заради ще помоля всичките да станем да се помолим за Божието Слово и ще започнем да проповядваме Словото, което Бог ни дава. Отче святи и праведни, ние ти благодарим, Боже мой, че отново ни право тази привилегия, Господи, да заставаме пред Тебе, Исусе Христе. Моля Те, святи Боже, Ти наистина да повлиш повод слуга, Господи. Моля Те, Господи, Ти наистина да дадеш тази мъдрост и поводителство лично от Тебе, Исусе Христе. Желата наистина, Господи, да го изпълни с силата си на Святия Ти Дух, Господи. Моля Те, святи Боже, нека наистина това Слово, Боже мой, да даде плод и плодът да бъде в изобилие, Боже. Моля Те, всяки Боже, излей духът си, Боже, точно сега, върху моите брати и сестри, Боже. Жела наистина, всяки Боже, Ти наистина да ги освободиш в мощното име на Исус Христос. Те моля, Боже, вземи централното място в тяхния живот, Исусе. Аз Те моля, Боже мой, освободи ги, Боже, изпълни ги със силата и помазанието на Святия Ти Дух. Ние Те караме, всяки Боже, дойди, всяки Боже, мини от сърце, Господи, точно сега и освободи, Боже, всяко едно място, Боже. Жела наистина това Слово, Боже мой, да даде плод, Исусе Христе. Благослови, Боже мой. Всичко смеех да помоля в Твоето име. От сега Те молим тази вечер наистина Твоето Слово да разтърси сърцата ни, Господи, и всичко това, което пречи за Теб и за Твоето служение, ние Те молим с Твоята свята и драгоценна кръв да отплениш тази вечер нашите сърца, Господи, и нека Твоята сила, Татко, и нека Твоето помазание, Господи, тази вечер да почувстваме, Господи, нека всичко това, което пречи за Тебе, святи душе, да го изкорениш и да премахнеш всичко това, святи Боже. Отче, в името на Исус, аз Те моля да откриеш Словото си чрез Твоя Дух. Освети всяка скрита област в моето сърце, която ми пречи да Те познаем и да Те слушам по-пълноценно и по-отговорно. Аз очаквам изобличението от Святия и Те моля за Твоята благодат да сторя това, което Ти желаеш от мен. Нека Твоя глас, защото желаеш да Те послушаме тази вечер и да Те познаваме по-близо, святи душе. Святи Татко, ние Те молиме тази вечер, нека да имаме тази увереност, Господи, че Ти си с нас, че Ти живееш в нас, че Ти си движиш в нас, Господи. И ние Ти благодарим за този живот, който Ти даваш, Господи. Ние Те молиме, святи Душе, тази вечер да бъдем освободени в името и кръвта на Исус Христос. Тази вечер Те молиме, нека Святия Ти Дух, святи Душе, да се раздвижи, да премахне всяко естество, което идва в нас, в
В името на Исус Христос те молиме тази вечер. Святи душе, ние те каним сега и да дойдеш и да премахнеш всичко вече. А на тебе нечиста сила ти заповядваме тази вечер да напуснеш. Ние те молиме. Ние имаме силата. Ние имаме силата на Господа Исус, която Той ни дал. Ние заповядваме тази вечер да напуснеш. Защото ти нямаш власт. Ние ти заповядваме тази вечер. Чрез името на Исус Христос. Сега ти заповядвам. Защото ти нямаш власт. Чрез името и кръвта на Исус Христос. Думи Боже мой! О, халелуя! Святи Боже! Аз те моля, Боже! Господи Боже! Точно сега! Духът на моите брати и сестри! В името на Исус Христос! Не те молиме! Но ни получаваме! Който ни си не пусти от живота на моите брати и сестри! Душа и тяло да бъдат освободени! Благодари Господи! Алелуя! Слава и хвала и почит към Теб, Исусе! Благодари Боже мой! Слава ни си, Господи! Благодари Бога да почва, Исусе! Благодари Бога да почва, Господи! Ти казваш! Алелуя! Благодари Господи!